Имаме лек теч, лека пробойна. И сме тръгнали за разпер, обаче преди разпера с разпертия такъв. Кепа, кепа, къде е кепа, майка? Колата, колата. Ето я баба пуска на колата. Да. Виж как върви стели. Ого, това е добра. Това щеше да чупи лайта. Не забравяйте, че утре сме за разпер. Сега само разгряваме тук на огоста. По път отиваме към Козлодуй, към Дунава за разпери. Това е само разгрявката, така че останете, не се плашете, няма да е пастърво видео. Само да ви покажа, топваме ръчичката и вижте какъв звер. Мушкарът. Страшен кеф с Black & Force. Добре, че съм с Black & Force в тази вода, защото в тия бързе и ще да стане страшно. Колега, май ще приключваме с разперите преди да сме ги починали, а? Какво е, какво е? Тая голема буца, брат. Майко! Майко е бати американец. Не знаеш малко ги не мога. Мале, бати звера, човек. Ле-ле-ле-ле-ле-ле, много красива балканка. Ле-ле-ле, страшна. Страшна красавица, човек. Браво. Е, това е удар. На моето метеорче. Взимам си воблера, пак на моя. Това е на дръпнело. Има ни остане лента за разперите, бако Румена, ако ги ловиш така. Красавица. И началгата рибите кълвяха, обаче на яките кюлчеци нещо спряха. Имахме още два вяли удара, но време за разпери, така че след малко палиме. Ей, това не иска да се ходи, бе. Още една на Power Tail, чето джасна. Хубава американчица към 40. Закъсняхме за хотела, обаче звъннах на Сома и той трябва да ни е сготвил паржоли. Така че сме на време. Въпреки че изпуснахме ресторанта, ще има какво да ядем. Утре очаквайте разпери. А, и една друга лоша новина се оказа, че нивото се е качило с много метри в отвес за отрицателно време, което е много, много лошо. Толкова рязка смяна, но да видим. За съжаление, електрическата котва не стана и пак ще сме на гребо и ще ни бруват коняците. Както се е дигнало нивото на Дунава с 4 метра в отвес за по-малко от 3 дни, ще стане много интересно. Колко постояне? Ще го взимаме ли с нас? И ще скача по примамките. Готов или не, палим. Почвам на глисаж. Държиш ли шапката, Румене? Чай, че нищо не виждам. Мрежа. Чай да не капитулирам нека. Ай, че ще катастрофирам с едно селфи, аз затова не карам кола. Тука поне платното е високо, да дам ли газ? Е, там скочи. Започваме първите разперски кастове тук около острова. Да видим дали ще излезе някоя риба. Водата е мътна, но няма как да е друг по друго яче. Щом така се е качил Дунава толкова рязко. Обаче красотата е невероятна. А дивотията още повече. Няма по-диво място от това. Сега ще видим дали ще излезе някой звяр. Тук на тия дървета и дали изобщо са горе рибите. Трима метачи е тук. Местата са уникални. Ние баш къде е местото. Ние се блъскаме. Еми да, бе. Аз мислих, че виждаш, ама съм спокоен, че Румен е първия. Ей, гледай къде ще метна са. Докато се блъскате вие. Е, тук съм вадил разпер. Е, ти ако не си. Е, тук са хиляди. И как минахме на косъм. Ей, е, сега ще има дежък блъск. Първия, браво, удар. Тук ли е? Кеп взехме ли? Тук е, тук. О, хубав е, брат. О, хубав е, брат. Хубав е. Почнаха. Казах ти, първо ще гледаш как ги вади от дупките и на второ-трето спускане ще си ти. Браво. Верно ли забрай кепа? Първата риба. Тук са, леле, то как е сгадало. И мамката, брат, то няма да го бъде. Готов е. Гледай къде е взел. И едната кука е направо. Ето я сребърната стрела. Един от най-свирепите беззъби хищници. Разпера е беззъб хищник. Вижте каква има дребна люспата.
остри плавници, по това се отличава и е една от най-бързите, може би най-бързата риба, която имаме в България. Дори по-бърз от пастървата. Седи в най-силните течения. Хайде сега да го пускаме, защото са много капризни риби. Тези риби са по-капризни от оклеите. Замина. Давай, давай, е там гръмна, е там. Видя ли го, бе? Зад дървото нека е гръмна. Обаче беше голем разпер. А гръмнаме некои от тази вода. Най-хубавото от цялото нещо е, че поне видяхме, че има риби, така че спасихме капото. Това е най-важното, защото можеше да нямаме и баране. Те първа ги почваме, така че останете и набийте палеца още от сега. Удари ли те, бе? Удари ли те? Виеш ли отбор пи***расти? Като те удари си мълчи, защото иначе почват да летат при мамки. Видя ли, че съм ти дал правилното? Батъл ми научито, че ги изкривиш. Както винаги, като дойдеме ние става някакъв катаклизъм. Качва се 4 метра нивото на Дунава и става рязко мътно. А преди това е било страхотно за риболов и са се получавали много яки риболови с по 10-15 разпера. Сега явно ще се мъчиме просто да спасим капот. И това има своя чар. Мислиме да пробваме нови места и да покорим един нов остров, който е на 30-40-50 км от тук. Да видим там какъв ще ни е късмета. Взели сме яко туби с бенз, така че може и да отплаваме директно на там. Ако не е днес, утре, така че не пропускайте това диво приключение и останете с нас до края. Той е Аго Подгорник, аз си отишъл в Румъния веднага. Тук страхотно място за отдих са си направили тук на острова хората. Я да видим какво хвана. Какво е това? Let me film it. Small carp. Small carp. Nice. Okay. Do you catch something big? Yeah. 5 kilogram. Pike? 5 kilogram. 5 kilogram. Carp? Румката е последното нещо, дето ще направи живота си да мъртва преди да се очистиме и да потопиме това дърво. Минахме. Е тука, брат. Гледай тук какво е. Мали. Мали. Е тук на конело. Търсиме рибите в продължението на целия остров, който е 11 км. Сега ще стигнем до края му. Водата е много бърза, за съжаление. Като видим хубаво място, имаме шанс от 1-2 секунди или 1-2 мятания, ако въобще успеем да метем на топ място. Защото котвата не става. Ако ставаше електрическата котва, щеше да е друго, но като цяло риболова днес ще е адски труден. Особено за Румен. Гледай, тази дупка. Казах ти, че има нещо, но да не е разперал някакви диви чучули. Спокойно, хора! Не е риба, закачка е, ама развива като туна. Затова закачи. Чакай, стой. Леле, направо ще я щупа въйцата. Добре, че е такова. Щупи ли? Да, ето точно. Е, аз малко по-бърза реакция извай. Мрежа е, брат. Ма тая мрежа преди малко я нямаш или ние сме минали над нея? Да. Уха, тая мрежа е за Турук Макто. Шарани и амури. Има ли нещо? Я виж, тръска ли си? Те сега може да се е служили, бе. Е, тук трябва да се закотвиме някак. Тук моля, метнеш котвата. Майко, тук са. Да. Тук са се събрали, брат. Що ми него го удари и тебе те такова начин. Всичкото разпере тук. Как изчаска и там. Хвана го, е, румбаки си. Хвана звер. Разпер ли е разпер? Кой ти го дава? Тук в силното тече. Откача. Той е достатъчен колкото е за бие куките. Его е, разпер на метеорката. Спортно разпере. Той е оня големия дед, го дебнеме, сигурно ги яде ти. Пристигнахме на вътрешността на острова, където е пълно с птици, които са застрашени видове. Сива чапла и още някакви други чапли, които не ги знам какви са. Сега ще слезаме да разгледаме и да видим дали има штуки, след като ударихме града с разперите. Пристигнахме на острова. Пясъчна коса. Е, тук според мен е най-добре да ни оставиш с мира да бивакувам. Имало е години, в които когато придойде много Дунава и се отдръпне, тук завира от штука. Това не се е случвало обаче може би от 5-6 години. Надяваме се сега, понеже беше висок, спадна, обаче сега пак е висок, така че не се знае. Но да провериме точно тук, в тази локва, беше някакъв ужас от штуки, хиляди милиони штуки.
Ще ги проверим и есента, когато се активизират. Но сега правим така или иначе малко почивка от лодката, защото разперите нещо или ни надхитряват, или въобще ги няма. Ели губе? А? Аз го боднах, ама. Изкриви леко куката. То беше добър. А ти видя рибата ли? И той видя ли къде удари тук в средата? Един удар ще имам и ще го проспа. Леко го боднах само, ама. И ти проспа твоя рука. Края си, Най-накрая. Тука е. Добър. Ох, котя. Ох, с Блекфорчето го заковах, его е. Разперчето на метеорката. Класика. Мани, мани. Не. Остави го, за да го снимаме с... Не, аз да си взема воблера. После. Чакай, първо ме снимай, после ще го вземеш. Пасихме капото. Много внимайте с разпера, защото е много коварна гата, както седи като препариран. И изведнъж откача и ви забива куката. Същото прави и кефала. Много внимайте с тия гадове. Ето вижте, ето тук има някакъв паразит. Не се прави на умрял, знам те. Е така как се прави на умрял и изведнъж като избуши кочината. Е така, и ви чупи ръката. Тък му се бяхме отчаяли и бяхме решили да си ходим някъде, ходим към градската част, да помятаме и да се прибираме. И удари, значи никога не се отказвайте. Въпреки че водата няма никаква видимост, е боза. Освен че е боза, е и 12 на обяд. Слънцето е най-лошата си точка, възможна за риболов, но пък компенсира водата, така че нещата се изравняват и тук там се получава по нещо. Видим дали ще мога да извадим още някой. Е там от оня джапасо, там ли го извади? А, не. Там сме вадили много, там знам. Усещам го. Предците ми са вадили от там. Как заби? Как заби, човек, аз си тръгна като закачка. Вече ти е крайно време. Какво да се разделям с примамката ли, бе? Нема ти я дам. Майко, как заби, брат? Ох бе, Атанаске. Освобождаваме рибата. Ето го вторията кука се ударила много зверски под окото точно. Това ще го кръстиме еднолокия Джо и го връщаме във водата. Ети бе, виж, че съм човек, а фани си риба. Дай, ти с какво меташ? А, ти си взел хартирайза ли? Дай ми го да фана на хартирайза риба. Ме стресна, човек, я. Това на понтона ли ти удари? Как ме стресна? Ето хора, какво разпере удари, на какъв воблер на понтон. 8 см, даже и 7. Хоп! Сега спираме край един ресторант, който е край пътя. Здрасти, колега, има ли нещо? Само едно малко разперче. Браво, на това наемане е добре. Много са тегави в тая вода. Да бе, ние обиколихме целият остров за 4 риби. Та, сега да ви покажа разперските кутии, които съм взел. Първо отваряме разперската за 50. Кутиите са правени за от брега. Ето какво има. Разперски стикер. То помежду другото може си го шляпнеш на лодката. Ще изглежда добре да е. Не може. Право го получаваш, пък ние на хората ще им го пълним. Един воблер, който е 7 см, 78 мм. Горе-долу това са воблерите максимума от 6 до 8. Това е стандартният размер за оклейте. Естествено, лонг каст за от брега е изключително важно. И боши, с което направо пръскате от брега. Ние не ползваме други примамки, понеже сме от лодка. Но ето го ни бошито, което е задължително. Тук имаме още един мун. 10 грама, който също лети като куршум. Много добра примамка за разпер, штука, кефал също съм хващал на нея, огромен, ще ви покажа снимка. И естествено цикада. Помежду другото направихме грешка, че не работихме сега с цикади, а търсихме примамките само отгоре, защото с тази я пускаме додолу и проверяваме целите водни стълба. Проверяваме от дъното до горе. Общо взето вижте колко много примамки имате за 50 кинта. 1, 2, 3, 4, 5 примамки, воблер, платушки, общо взето всичко необходимо. Всичко необходимо за разпер за 50 кинта и може да стреляте директно.
Сега ви показвам втората кутия. Сега да видим какво има. Gravity Pencil също е убиец за от брега, който лети много. Расперски стикер. И то ли ще го слагаме на лодката? Може, слагаме. Добре, айде, махаме тук. Брандираме расперската лодка. Бойното кръщение. Ето това е нещо много яко, хеви шот. Едни пичове от Видин размазват расперите на него с малка лопатка. Ето това, помежду другото, мисля да го... Това ще го подаря да го тестваш, човек. Защото ето този цвят кенди много работи. Добре. Това е suspending и е с... вътре е с волфрам. И този цвят е един от най-добрите расперски цветове. Това даже още сега го тестваме. Вадя го от кутията. Само му трил. Ти си работил с трил? Да. Какви риби имаш на трил? Еми, разпери големи, под 2 кила. Верно ли е? Да, бе. Значи ти работи нещо, и тук, да. И от лодка. Работи. Оцелили сме тук малкото трилче седмичката, отново ни боши и отново мун. Тук вече имаме само малко по-луксозни примамки, заради това не са 10 примамките. Те ми са по-малко, защото тук вече имаме 3 воблера, даже 4 воблера. Ето какво имаме, 4 воблера, ни боши. А, тук даже има 2 стикера, бе. Ако някой си я хареса тая кутия, си остава така както е. Без този. Ще го добавим допълнително, ако има цвят от него, 80SP. Това мисля, че ще сработи в момента в тая вода. Така че го вадим от кутията и го тестваме. Ако се кефите на тая риба, искате да я ловите, може да си поръчате кутия на twitchfishing.com. А ние да отиваме да обядваме и след това продължаваме. Ай! Тук сме на емблематичния кораб за българската история Радецки. Под него има... А, не е истина. Вътре си снасят яйцата, лястовиците, точно под кораба. Фул е с лястовици, явно си почиват тук. Сега ще се опитаме да хванеме нещо около този кораб. Викаш, мрежарите се фащат тук ли? Да, брат, си мрежите и тръгат. Еми, давай, то е тук също. Е тук, ако влезем вътре. Е тук, в този залив, да. Фул също тук. Е там от синьото напред е с разперите. Един с един път с едно малко джикче беше фанал 30-40. Гледай, какво прави там, бе, брат? Направо по воде. А това може и да е штук. Видя ли го е там? Ако стираме, е сега отиваме в ония ресторант. И след това продължаваме надолу към Цибър, към един друг остров. Дали ще успеем да стигнем до там, не се знае, защото имаме доста път. Това ще бъде мега хотел точно на брега на Дунав. Ей го къде скача. Явно, че не съм. Готов съм. Фанах ни. Майко, гледай бе, човек. Малко, нека. Преди малко беше голямо. Като взриви тука. Ой, фарай го! Я! Казах ви аз, тука е работа. Ма дребак. Нищо. Ама риба. Ей, на цикадата от кутията ли? Да. Браво! Как се втоса? Се втоса от бокса. Ето го от Twitch Fishing бокса. Цикадка. Бебе разпере. Се втоса си новата примамка. Чакай да го фърлиме натам, че да не плаши други. Трябваше му дете на кототелното разперче. Виж как гледа. Е, тук има един котак. Оп, избях. Значи, ако имахме тази прималка по-рано... Немал смисъл да се връзваме, а? Уу, това е хубав, бе, брат. Браво, бе, тигър. Точно тук на помпената ги набарах. 2 минути, 2 риби. Еее, браво, бе, румбаки, спаси капот. Да, сега си ми дай метеора. Чуйте, чуйте, клюнка. Това ех ти целия град. Е, ама ни спусна и нас, бе. Изгубихме сянката, бе. Ай, вампир, връща ни на сянката. Ти добре среза се зала, ама това ни крепеше за сянката, се отпувах. Ма е, тука бехме добре. Румбак, избади готов с мотора. Намираме се сега на друг остров и го обхождаме него. Риба ли, бе? Ах, оплаших се. Ай, къси го тоя бияч, да не се караме за него. Къде, бе? Чакай, че сме баш на местото. Колко метра имаш? Дай, че монофил вече се вижда. Още има, още малко, аз виждам 5-10 метра имаш. Задръжни тук. Ако гледай къв някакъв сбирен пункт на бутилки от Дунава, човек. Да, се едно сме на теца. Така изглежда и тук. Ние, че фанахме екстра за тише тук, около острова. Не тук, в това ръка видяхме да буха жестоко. Е, змията, видиш ли змията къде върви? Ма нещо бърза. Много голям избуха, човек. Много голям избуха. Павката батка подскочи толкова като дали. Вика, оплаших нещо тук, това направо ни стресна. Голем звер. А що не удрят, бе, човек? Тук се и не удрят. Та е мътна вода. Ама това направо. И аз се стреснах, ама ти направо ще подскаш. Ай, че ти да се грал с жирен жужит комари на ухото. Ей, тук скача.
Абе, според мен вечерта е тука. Вечерта човек ще е мазал. Когато е 40 градуса, разперите скачат около теб, но не искат да взимат си. И водката са с пъти са умрели. След малко продължаваме нагоре към първи остров, който лових. Тука нямахме късмет. Его, пак скочи. Ай... Гребонец, само пали моторетката. Не така, как не щеш да гребеш, ще те сложа на края на опашката, да не мога да ме тъжи. Ай, предобри изгребането. Браво, браво, това се страйк прото от Twitch Fishing Box. Тествано и доказано. Ти ще работи, лайф. О, хубаво, брат. О, да, да, да. Да, да. Гели, брат, тук. Мудре, пляска, мяташ му и зима. Най капитан. Давай да го изкараме да го снимаме то. Его, гледай, право в десетката, брат. Право в десетката. Точно за носа се е ударил. Ето го воблерчето от кутията, което ви показахме преди малко. Страшен кеф. Давай да връщаме тази хубаря. То е колко? 60 ли? На штукарския метър 50... 55. То на каква водица удари? На инквизитора. Ти с този инквизитор си ги тупаш, а? О, да, яко. Ама здраво. Преди ги лупаше на ребела, преди да го щупиш, сега си с инквизитор. Еми, докато не го щупим и това. Малък ли е? Да. Моя беше много малък и се откачи. Е, не е малък, бе. Е, какво маничък, бе? Твоя е хубав, бе. Моя беше малък, моя беше педя. Твоя си е хубав риба. Да. Ама тук имаше яко. Що мене ме удари, тебе те удари. Пак на тоя клонския цвят, а ние не имаме клонски цвяти. И гледаме, човека си го взе от бокса, я дай да го видя това. Браво, това верно ги сцепи, това го слагам в линка в коментарите като успешна биячка. Наред с метеорчето. Е, рибето си е 40 санта. Аич, браво. Това ти беше тази, знам. Това ти беше тази, Румен Саш ти я конфискува, това ти е трета риба с това страйк про директ на конфискация, това ти беше тази риба. Вече викаш си, вече си я отбримам. Портно разперенце пак. 40 санта. Важно е, че ги има. Какво ги направи ти с това бъде? Красотичка. И как се е забил е яваш, яваш едва на едва. Готов е. Ай, красавец. Направо ги сцепи с това. Дай да го връщаме бързо. Това беше риболова за днес. Получи се труден разперски риболов, но все пак успяхме да заловиме няколко риби, както винаги. Ай, утре пак. Няма нищо по-яко от това, зарадваш хора с парче пластмас. Това ли? Ми не е това. Не е ли това? Не е това, това го имам. Имаш ли го даже това? Даже две бройки. Ааа. Даже... Боти това, бе. Аз ти се натрапи, човек. Ти... Не бе, не бе, как бе? Екстра, бе, ти от си, аз се кефа, бе, човек. Къш. Ми това го имам. Ама това ли е най-доброто за Дунав, бе, я кажа. Ми не е това най-доброто за Дунав. Не е това най... Не е това най-доброто. Ама не е това цвята, иначе това е воблер. Това е воблер. Стига. Да. Най-много е разпери на това. Не е този цвят. Не е този цвят. Един розов с едни листки, ти е много готин човек, убийствен. Варит 70. Варит 70. И няма пропуска. Викаш, ще ме разстреляш с това. Аз даже не го има так вчера. Еми, пробай го, защо не си го пробвал? Не ми айде, защото ме так с други. Много успешен бъл. Да. Много успешен за разпер, направо ги убива човек. Е, ще го пробвам. Първия плетеняк на павката, ще кажеш после как. Ей, сега днеска тук за първи път не сме да ни пече жегата. Еми сме на хладно, ама след малко ще стане страшно. Добро утро, твичери! Започва втория ден от нашето приключение. Във втория ден ще съм с нова въдица Дибу и с нова лодка. Дървена, old school. Първия път, когато се возих на такава лодка, беше преди 15-20 години. С баба Петрана, Бог да я прости, мир на праха и една много стара и добра рибарка. Когато ми каза кога потегля лодката, аз бях на такава лодка с 15 пенсионера. Да, точно чувате, тая лодка побира 15 човека. В тъмното, 3:30 през вечерта си представете. И аз като най-млад с пенсионерския клуб, аз бях, тогава сигурно съм бил на 20,
а средната възраст на лодката беше 80, понеже аз я смалявах. На мен ми дадоха едно канче да изгребвам водата от лодката, докато пътуваме по тъмно до острова, а гребеца, който гребеше, беше и той на преклонна възраст около 78-80 години. Но пък беше здрав дядка. Та това ми е първото приключение с такава лодка и знам, че е стабилна. Румен нещо се съмнява. А защо сме с такава лодка? Защото ще се опитаме да монтираме котвата. Едва за първи път се вижда електрическа котва на олдскул дървена лодка. Така че останете да видите, риба може да не хванем, но или ще загубим котвата, или ще се потопим. Да започвам. Хей, че тръгваме с фалта. Държиш ли се? Сега ще видиш какво е в корито. Греби. Не се прекръста. Не се прекръста, бе. Всичко е наред. Ще ме виждаш на видео само. На видео. Имате в няколко клипа. Геройски. Спокойно, бе. Всичко е под контрол. Работата е играна. Верно е, че е малко по-нестабилна от она. Значи, щом сме взели кеп, няма да фанеме нищо. Не почвам добре. Чакай малко да отнемеме от водата. Е, колега, ти си много далече, бе. Не мога да се чуваме, не мога да се видим. Глед... Пръска. Принципно не бързаме толкова с тази лодка. Пръска. Майко, тя се помни с вода от всеки. Така. Върка. Не се върнем, бе. Не, добре се. Абе, а зимата, знаеш как е с такава? Е, така с ти краката целия мокър. Дай! Настъпи гъста! Вика екстрем лейк! Повече газ! О май гад, гледай кои очила са! Гей, как карам соло! Не върли! Абе, гушнал ли ги е тази котвата? Да? Гушнал ли е? Гушнал ли е? Те да бутане по-бързо! Не тече! Дали да не излизаме? Имаме лек теч, лека пробойна. Вика, не има проблеми. Тя водата е дъждовна. А то не е валяло дъжд от 2 седмици. Не тече, бе! Това е от дъжда. Сложи ръка тук, затисни. Ще ми измута ръката. Това докато стигнем до мястото сме аут. Взимай канчето и греби, бе! Понеже няма вода, се опитваме. Има лек теч. Лек теч от дъждовната вода. Лек теч? Е, двама ловът, един изгребва. Ай! Не разчитай на Румен. Трябва да го ползваме само за котва това. Преживяхме първата тежка катастрофа и мотора почти изпадна. Да не говориме, че една такава тежка катастрофа мога да ни потопи. Заглави ли се? Има ли глава отдолу? Новата въдица, която си взех за морски риболов, но е перфектна и за Дунав. Защото прави невероятен каст. За дизайна е без коментар. С тела 4000 бързо оборотна, перфектната за разпер. Красота. Не бе брат, гледай как ще ни катастрофира. Гледай как ще ни резнеш странично, бе, див. Аз да викаме ракета. Каква ракета, бе, наверно? Викаме ракета. Уникални места е тоя прак тук отзад, ако няма риба. Принципно при падането удрят, не следват много ми удрят при падането тоя път, така че правиме 2-3 оборота и после изкарваме на бързо. Ах ти къде ме търш, тука си ги видим, да? Не са излезнали, брат. Не помниш, че вчера беше така. Търси ми ги. А, тук се оплейте, не след да изплаши.
храстите са отлети, просто бако не е излезнал да ги пуа. Ето, ето. Опа! Зверчури. Е, там от дупките го взима, бе, брат. Е, тук е така ме взе в средата му. В средата го взе, гледай. Супер риба. Това колко? 40-ка. Направо ги разкости, брат. Стартирахме ударно. Отново на страйк прото. Каптана заби. Ето ги разперчетата, да се надяваме да има калвацио. Ако някой може да ми обясни долу в коментарите, защото това е най-добрият свят за разпер, ще съм му много благодарен. Това клонския го обожават. Затова и Зури 66 Heavy. Минало е най-предпочитания воблер и се продава по 50-60 лева и го няма никак. Къде го извади? В силното течение в средата, зад дървото. Браво. Айде да бъдем. Ти с тази водица не им даваш много шанс. Еми не. Ето това, хора, там където го виждате, малката точка е див гълъб, гривяк. За съжаление айфона, зума му е тотал щета. Не съм взел камерата. Това е една от най-трудните птици за стрелба при ловджиите. Ето, усети ни. Огромен гълъб, тройно по-голям от обикновените. Леко почнахме да преливаме. Ковнаго? Розавичко. Ей, само розавите, само папагалски цветове. Сутринта му го показах, Севич Гирчо. Де, това е на Еко Гир. Розовия. Ей, знае ко да барне, бе. Его разперино. Тигрионък. Класика. Добър си, добър си. Браво. То може и фотката да се снима. Пусни котвата, бе. Пусни котвата, гривяк. Ево, гледай са. Е, тук стана интересно. Насекъде почна. Ей, ладко, кръстоса, нога ми ти е. И двамцата, бе. Вие сте взели акумулатора за вефове. Беше взел жълтия. Тяговия. С това момчето си зарежда вефа, ти искаш да държи в течението на Дунава при висок Дунав. Аре, бе, това беше хубав там, къде скочи, бе. О, райско сянка. Рубене, очите, майка. Очите, очите. Се блъскаме, само пазете, пазете въдиците и очите. Преминаваме през топ джунгли. Минаваме през топ джунгли тук. Огромен човек. Кажи, бе. Ето, ето го. Ех, то, браво, бе. Топа се не спре. Ма не е големи. Огромен ли, бе? Голем ли беше, бе? Колко огромен, бе? 5-6 кила. А? Румен се разтрепе. Ма до края до лодката, аз само видях това. Аз ме нямам, аз при малката. Явно розовото и това папагалското ги дразни. Е, сега слагам. Моя крак чака от вчера беля. Само заедряци. Значи са тук. Ти на тази при малка ли изкара лова? Кое? Първото. Да, бе, на това розовото. Розовия е когир тежки. Аз него съм увил пъстърви на времето и го видях в една стара кутия. Дет не я бех взел даже вчера. Изтървали буцата на буците. Всичко ли обиколихте? И? Вижда, не съм видял една риба да изиграе. Няма удар? Имаме удар. Абе, мъчни са, ние фарахме три разпера, ама тегъл. А там навътре провахте штуки. Не се снимам. Е, как? Да доплувам ли? Така че и се снимаме, няма проблеми. Ще направиш едно селфи, аз съм от тук. А какво? Штуки не, вие штуки гледам мъчи. Готови сме. Е, сега ще се снимам. Айде, вие ще кажете. Ловихте ли нещо днес? Не, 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 не. А оня ден ти ми прати два. Е, тука, нали? Да. На червен вобля. А, то седи с... С години. Нема, ние ги ловиме с розови. Ама слабо, нема активност. Локвите направихме хубави риболови. А, ти на шорт била, това големия. Да. Браво. Той му последва на него. Нема, три риби сме фанали, че гъртаме дупка по дупка всичко. То нема на друго место. Нали? Аз оня ден и Румъния ударих, не, и не скачат. Е, тука си има един голем ли е. Огромен е то, да. Ама е там ходихме чак на то, на островите на Цибър. Е така на опашка, човек. Балбу, балбу, балбу и не щат да взимат на нищо. Да. Разпер, разпер. Разпер, разпер. Я клубни, разви малко аванза. Фърли се тук. Модерно, човек. У най-големите водовъртежи. Шивана мрежа. Поредната.
Или той, или парче от мрежа. Да, проверяваме нещо на отлива. Да видим дали изобщо може да се влезе навътре и да открием новообразувала се локва, в която евентуално може да е пълна с риби. Това ще го направим утре. Екстра е, бе, а? Нали? Ние от тук и после цепиме навътре. Само трябва да не губиме пътеката. И мало е вода, виж как е напукана почвата. Да. И ще нощуваме 24 часа, така че останете за следващото видео. Ще е невероятно. Може и да е последното. В twitchfishing.com може да намерите абсолютно всичко за спининг риболова. От карабинките до въдицата. Имаме примамки за разпер, штука, кефал, костур. Може да ви направим кутия за всички видове хищници, както и да ви навием влакното и да направим цялостен сет, така че да сте готови и да тръгвате за реката. Ако смятате, че този спорт е за вас, ни намерете на twitchfishing.com или на място в магазина на София Тодор Джебаров 43А. Ай и до скоро!